наградата за преводач ще връчи Кристин Димитрова. Добър ден на всички! Ще говоря по три точки, но те са много кратки. Първата е, докато градовете ни се състезаваха за столица на културата, всеки стискаше палци за своя и аз като човек, роден в центъра на София, стисках за моя град. Но сега, след като Пловдив е столица на културата, аз бих искала да кажа: всички българи сме зад вас. Това е първото. Второто е, имайте предвид, че много от номинациите, всъщност казвам го с гордост, защото значи, че са били добри, много от номинациите се сражаваха много силно и в много случаи печелившите са печелили с един глас, с два гласа, много пъти се случва това, казвам го само като един апел към вас, обръщайте внимание и на номинациите. Всичко, което е влязло в този списък, е важно и хубаво. Естествено, честито на победителите. И третото, за което ще говоря, приноса на Здравка Петрова е житейски принос за превода от руски на български. И това беше споменато и по време на обсъждането. Приноса надхвърля герой на нашето време. Това е едното. Второ, Мария Енчева, когато отчетох вечерята, аз нямах представа, че ще участвам в журито, което ще обсъжда нейния превод, но аз я четах за удоволствие, не съм я чела с мисълта, че някога ще обсъждам. Така че това е един фантастичен превод от рядък език, език, който не се владее много, от малко хора, от малцина се владее в България. И трето, за Петко Хинов, китайската литература е много подредена литература, макар че Китай е голяма държава и ние имаме Иван Вазов, който е залегнал в нашата литература в основата й. В Китай има четирима Иван Вазови. И един от тези четирима стожери на китайската класическа литература е Сън, фален и покой. Този роман не е преведен от руски. Той не е преведен от английски, не е преведен от френски. Тоест това, което се е правило до сега, вече не се прави. Петко Хинов го е превел от старокитайски с помощта на още двама китайски консултанти. Погледнете делото му и ще видите, че аз с радост ще обявя. Наградата се дава на Петко Хинов за превода на китайски.